Здравейте! Записах тази кратка йога практика, йога и дишане при проблеми с синузит в помощ на тези, които биха могли да изпитат подобни симптоми. Споделям практиката от личен опит. Синузитът, както повечето заболявания на тялото, се проявяват не само при наличие на физическа причина, като грип, вирус, бактерия, но и при наличие на емоционално натрупано напрежение или проблематика по определена тема. Така се случи и при мен в резултат на един лек грип. Се докарах до състояние на синузит, на което не обърнах внимание, едва след като не стана в тежка форма, и за да обърнем внимание на тялото си, на душата си, тялото ни подава сигнали. От какво се получава синузитът? Синузит се развива, в моя случай беше в резултат на липса на ясно виждане на посоката, в която да тръгна. Получава се едно напрежение в тази област, най-вече провокирана областта на третото око, което води до възпаление също и на областите, които са около третото око, именно синузита. Когато не знаем какъв път да поемем, объркани сме и дълго време стоим в това състояние на незнание и невиждане ясно на посоката. Друг случай, в който може да се прояви синузита, е при хора, които има напрежение от желанието за постоянен контрол, желанието постоянно да контролират всичко и всички в живота си, не само в своя на семейството си, понякога и на колегите, и на близките си. Тогава също се натрупва едно напрежение в тази област и то би могло да доведе до появата на синузит. Друга причина за проявата на синузит са задържани емоции, гняв или тъга. Гнева и тъгата също се проявяват в тази област около лицето и най-вече в синузита. И за да помогна на тези, които имат подобни оплаквания себе си, ще споделя моята практика, с която успях да се излекувам. Разбира се, това не елиминира консултацията с лекар и всички медикаменти, които лекарът ви е изписал. Йога е поддържаща терапия или превантивна терапия и би могла да се прилага като самостоятелно лечение само при наличието на професионален йога инструктор, който е покрай вас и се грижи за вас. И така, нека да започваме. Йога асаните, които са за синузит, те са най-вече насочени към стимулиране на кръвообращението в тази област. Защо? Защото когато кръвта се раздвижи, сулстта се раздвижва, чакрата съответната в тази област се изпълва с енергия, от притока на придошла кръв се получава едно самолечение на тялото и изхвърляне на ненужната слуз, като се задвижва цялата лимфна система. Също така ще направим няколко практики по дишане, които също задействат потока на енергия и прочистване на синусите. Нека да започнем с практиките по дишане. Първата практика е редуване на ноздрите. Аз съм споделяла и други пъти. Тя стимулира кръвообращението и успокоява нервната система, което също така допринася до решаване на емоционалната симптоматика. Редуването на ноздрите се изпълнява с палец се запушва едната ностра, винаги работим с дясна ръка запушваме с палец едната ностра, а с другите два пръста стоят свободни. Вдишваме дълбоко и бавно. След като вдишаме с тези два пръста, запушваме другата ноздра и издишваме през другата. Сега е ред да вдишаме, запушваме, издишваме. Вдишваме дълбоко и бавно. Запушваме, издишваме дълбоко и бавно. Повтаряме.
10-12 пъти. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Повторете най-добрия случай при хронични заболявания или при остри заболявания, поне 2 пъти дневно е добре да се изпълнява. Следващото дишане, това е брамари дишането. Аз го препоръчвам при почти всички брамари. Дишането е така нареченото пчелно бръмчене. Пчелно бръмченето се изпълнява с запушени уши, за да усещаме вибрацията в цялото тяло. Вдишваме дълбоко през носа и при издишване изпроизвеждаме звука м, като м. Ето така се изпълнява. Вдишваме дълбоко и при издишване правим вибрация с затворена уста. Отново издишваме през носа и силно вибрираме за звука м. Вдишваме дълбоко, издишваме продължително и бавно. Притока на повече кислород може да ви се завива леко свят, това не е проблем. Продължете, изпълнете 10-12 пъти брамари дишането. И така, нека да продължим напред към нашите йога пози. Първо ще изпълниме котка крава. Позата се изпълнява. Тя води до увеличаване на кръвообращението в полъста на лицето. Заставаме, дланите са под рамената, коленете са под седалището, на ширината на седалището, дланите на ширината на раменете. Избутваме гърба навън при издишване. Котка. След това вдишваме бавно и дълбоко, избутваме гърба надолу. Вдишване, издишване става само през носа. Издишваме, избутваме надолу, бавно, с концентрация върху дишането. Вдишваме. Повтаряме упражнението отново 10-12 пъти. Издишваме, избутваме, стягаме корема, отпускаме главата надолу. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Следващата поза е поза мост. Лягаме. Ходилата са стъпали успоредно на седалището, успоредно един строк, леко разтворени на ширината на седалището, стъпали здраво на земята, приближени до седалището. Лягаме, ръцете са покрай тялото, длани надолу и с вдишваме, избутваме седалището нагоре. Вдишваме и задържаме в това положение. Тук оставаме и дишаме. Ако може да задържите до 10 или 20, бройте бавно. Целта е кръвта да се свлече към главата, за да може да засили притока на кръв в областта на синусите. Ако страдате от високо кръвно налягане, тази поза не е препоръчителна. След това можем да преминем
отпускане надолу. И другата поза, която също подпомага, е поза стойка на глава. Няма да ви показвам как се изпълнява. Ние ще започнем с елементарната поза, която е преди стойка на глава, така наречената стойка делфин. Заставаме, слагаме лактите на ширината на раменете, дланите събрани и хванати, и от тук бавно изправяме тялото и поставяме главата между ръцете. Поставяме главата между ръцете и избутваме бавно, доколкото имате възможност нагоре и оставате в това положение. Ако имате стена зад гърба си, може да се опитате да изправите тялото и да задържите за стената. Но дори и да останете само в положение делфин, ето така, това е достатъчно да стимулира кръвопотока към чакрата на третото око и по този начин цялата кръв и енергия, която е в областта на синусите. След като приключим с тази асана, заставаме в поза дете. Челото е опряно на земята, седалището подпира петите, ръцете са напред, изпънати. Оставаме в тази поза и успокояваме дишането. Бавно и дълбоко през носа. И така последната поза, след като останем в това състояние, поне 5-6 дълбоки вдишвания, издишвания, изправяме и правим гледащо надолу куче. Гледащо надолу куче се изпълнява длани изправени напред, дланите са под рамената, заставаме на колене, като при първата поза куче, крава, котка и изправяме нагоре изправяме, главата се отпуска. В най-добрия случай изпъвате колената. Ако не можете, оставете ги леко сгънати. Целта е обаче гърбът да е изправен и главата да е напълно свободна. Задържате в това положение 5-6 дълбоки вдишвания и издишвания. Може да останете и малко по-дълбоко. Дишайте бавно и дълбоко, с фокус върху дишането. Наблюдавайте как дъха ви влиза и излиза в тялото. И така, с това приключи нашата практика. Желая ви здраве, желая ви щастие и до нови срещи!